Добър ден, аз съм Петър Дренчев. Днес ще разгледаме Будапещенски габит. И така да започнем играта. D4, кон F6, C4, E5. D по E5, кон на E4. Хода кон G4 го разгледахме миналия път. А3 с идея дама на C2 да няма шах с офицера на B4. D6. Основен ход. Тук белите имат няколко възможности. Аз ще се спра само на някои от тях, а другите може да видите записани. Дама на C2. Продължаваме по идеята. Другия възможен ход е кон F3 или е по D6. Кон на C5. Може би най-добрият ход за тази позиция. Сега белите имат следните възможности. Е по D6. Офицер взима на D6. Ходът офицер на F5 е слаб поради дама по F5, кон B3 и дама B5 оставаме без фигура. Да се върнем към хода офицер взима на D6. Кон C3, кон C6, кон F3, дама на F6. Най-активният ход. Възможен беше вместо хода дама F6, рокадо, офицер E3, офицер G4, голямо рокадо, дама C8, топ D5 и B6 с сложна, неясна борба и най-малкото с компенсация за пешката. Да се върнем към хода дама F6. Офицер на G5, дама G6, дама по G6, хаш по G6, кон B5, офицер F5, кон взима на D6, C по D6, B4, кон E6 и след хода офицер E3, белия запазва по-добри шансове. Не е толкова ясна компенсацията. Да се върнем на шести ход. На хода кон C5, освен да изиграем друг ход. B4, кон E6, кон F3, D по E5, кон взима на E5, А5. Целта на хода А5 е да се преборим за полето С5. Б5, кон Д4, дама Д1, офицер F5 и компенсацията придобива реален вид. Кон Д3. Играта на тактика не води до нищо добро. Вместо кон Д3, ако играем топа 2, офицер взима на Б1, топ Д2, офицер С5, топ на... И сега белите имат два хода, например Е3, кон С2 шах, топ по С2, дама по Д1, цар по Д1, офицер по С2 шах, цар по С2, кон Д7, кон Д3, офицер Е7. Г3 с малко по-добра позиция за черните. А ако изиграят вместо хода Е3, 13-ти ход, офицер на Б2, тогава вече напълно са загубени белите. Например, кон С2, дама С2, офицер по С2, топ по D8 шах, цар по D8, кон по F7 шах, цар Е7, кон по H8, кон D7, офицер по Г7, офицер по А3 и пешка А става реална угроза да отиде до края на дъската. Да се върнем към хода кон D3. Кон на D7, Е3, не е добре и хода кон С3 поради хода кон Е5, топа 2, кон по D3, Е по D3, офицер С5 с фантастична игра за черните. Да се върнем към Е3. Тук имаме малка тактика. Кон С2 шах, дама по С2, кон на С5, игра на свръзкията на дамата на С2. Кон D2, кон по D3,
офицер по D3, дама по D3, дама по D3, офицер взима на D3, офицер B2, голямо рокадо и пешката по-малко, която е за черните, въобще не се чувства. Т.е. имаме пълна компенсация. На хода кон C5 да се върнем да изиграем хода кон F3. Тогава може да последва следното. D по E5, кон по E5, дама F6. Отличен ход. Хода офицер на D6 не дава пълна компенсация. Дама F6. И сега белите имат две възможности. Кон F3 е едната. Ще последва офицер F5, дама D1, кон E4, кон D2, кон C6, кон по E4, офицер по E4 с компенсация. Втората възможност, след хода дама F6, това е хода кон D3, кон C6, кон на C3 е първата възможност, при която играта придобива следната позиция. Кон D4, дама D1, офицер F5, E4, офицер взима на E4. Тук белите имат отново две възможности. Първата от тях е кон по E4, кон по E4, офицер E3, офицер E7 е единия ход, кон F4, кон F5, кон D5, дама по B2 с сложна борба. Например, дама B1, дама по B1, топ по B1, кон по E3, F по E3. И еншпила е малко по-добър за черните. И втората възможност, вместо хода офицер E7, това е хода C6. Полезна профилактика. Кон F4, голямо рокадо, кон D5, C по D5, дама по D4, дама по D4, офицер по D4, D по C4, голямо рокадо, B5, офицер взима A7 и офицер C5 с по-добър еншпил за черните. Да се върнем към втората възможност за белите. Това е хода кон взима на C5. Тук играта става форсирана. Кон C2 шах, цар E2, кон D4. Най-благоразумно за белите е да се примирят с вечния шах след цар E1, кон C2, цар E2, кон D4. Защото на хода цар на E3 ще последва офицер по C5, кон E4. И тук имаме отново два хода. Дама на E5, F4, дама E7, дама H5, кон F5 шах, цар F3, G6, дама G5, кон D4, цар G3, кон F5, отново с вечен шах. Или втората възможност за черните, това е дама на E6. И след хода дама H5 може да избереме два хода. Първият от тях G5, B4 води отново до позиция с взаимни шансове. Например, голямо рокадо, B по C5, кон C2, цар F3, дама F5, цар G3, дама E5, цар H3, дама E6, отново с вечен шах. А на хода или кон F5 шах, цар F3, кон H4, отново с вечен шах. А ако играем хода кон C2, тук белия може да изиграе цар F3 отново с вечен шах, защото хода цар D3 води до кона 1, офицер G5, дама на D7. Цар E2, дама E6, отново с равенство. Но втората възможност за черните, вместо хода G5, това е голямо рокадо, дама по C5, F5 и положението на белите става доста критично. Най-добре е да пожертват дамата. Дама по D4, топ по D4, цар по D4, F по E4, офицер E3, дама F6, цар взима на E4, топ E8, цар D3, дама по B2, топ E1, дама по A3 и черните диктуват играта. Да се върнем позицията на хода на девети ход
Вместо хода кон на C3 да изиграем хода офицер Е3. Тогава ще се получи офицер F5, кон C3, кон D4, офицер по D4, дама по D4, кон B5, дама D3, Е по D3, дама D7, топ D1, C6, кон C3, офицер C5, отново с отлична компенсация за черните. Да видим и още някой вариант. Това е ако на пети ход, вместо дама на C2, вместо хода дама на C2, да изиграем хода Е взима на D6. Тогава може да се получи следната позиция. Офицер взима на D6, белите трябва да внимават да не изиграят хода кон F3 поради кон по F2 с мигновена печалба за черните. Може да изиграем вместо кон F3 хода кон на D2 и сега не е добре да изиграем хода кон по F2 поради цар по F2, дама на H4 шах, G3, офицер по G3, H по G, дама H1, офицер на G2 с по-добра игра за белите. По-добрият ход е офицер F5. Вместо хода кон по F2, тогава играта може да продължи последния начин. Кон взима на E4, офицер взима на E4 и най-благоразумно е да изиграем хода C5 и да преминем в еншпил. Офицер по C5, дама по D8, цар по D8. Вместо хода C5, ако изиграем F3, може да ни доведе до бърз разгром. Например, дама H4 шах, G3, офицер по G3, H по G3, дама взима на G3 шах, цар D2, кон C6, цар C3, топ D8, офицер D2, дама E5 шах, цар B3, кон на D4 шах, цара 2 и офицер C2 с решаваща атака. Кон H3 може да изиграем вместо F3, но тогава може да изиграем кон C6, F3, офицер F5 с отлична компенсация. Вместо хода кон взима на E4, може да изиграем дама на B3, но тогава отново рискуваме да попаднем под атака. Например, кон C6, дама B7, кон на D4, кон взима на E4, кон на C2 шах, цар D1, кон взима на A1, дама C6, цар E7, офицер D2, офицер D7, дама D5, офицер A4 шах, цар C1, кон B3, цар на B1, кон по D2 шах, дама по D2, топ на B8 с по-добра игра за черните. Вместо хода дама на B3, седми ход, по-добре е да си развием кон G на F3. Тогава играта може да продължи последния начин. Кон на C6, кон взима на E4, офицер взима на E4, E3, дама на E7 с идея голямо рокадо. Офицер E2, голямо рокадо, дама A4 и след хода G5 белият цар въобще не се чувства уютно. Ако отдадем пешка след C5, офицер по C5, кон по G5, офицер D5, кон F3, топ G8, инициативата на черните отново придобива реални размери. Вместо хода вместо да отдадем пешка, ако направим малко рокадо, 12 ход, тогава може да последва цар B8, кон D2, офицер F5, G3, H5 отново с силна атака. Да изиграем друг ход. Вместо хода да изиграем 6 ход дама на C2. Тогава може да изиграем офицер F5, кон C3 и сега имаме две възможности. Ще се спра само на едната от тях. Дама на E7, кон D5, дама E6,
кон F3, кон C6, кон H4, кон D4 и белите имат две възможности. На дама D1 ще последва фантастичния ход с коня кон на D2 с много заплахи. Например, на хода кон E3, кон по F1, дама по D4, офицер E5, дама C5. Може да избираме между острия ход B6, дама D5, кон по E3, дама A8, шах, цар D7, дама по H8, кон C2, шах, цар F1, G5, дама G8, G по H с много остра позиция. Или да избереме спокойния ход кон по E3, офицер по E3, офицер E4 с фантастична компенсация. Друг ход, който може да изиграем вместо дама на D1, 11 ход, да изиграем дама D3, тогава ще последва кон по F2, дама по D4, кон по H1, офицер F4, офицер на G6, кон по G6, хаш по G6, кон по C7, офицер по C7, офицер по C7. Малко рокадо с твърде сложна борба с взаимни шансове. Будапещенски гамбит има право на съществуване, тъй като играта е доста двуостра с взаимни шансове. Благодаря за вниманието.